Хей, здравейте, приятели! Декато продължава с Факторио. Знам, че някои от вас не понасят вече тази игра, сигурно, но обещавам, сега докато гледате този епизод, най-вероятно аз чукам камъни в Враца, така че обещавам, като се върна, да започнем нова поредица с някоя нова игра. Факторио не мисля, че ще спра да играе, дори може да добавя и мултиплеер, вече говорих с Колето, който е почти съгласен, почти съм го навил. Така, какво ще направим този епизод? Този епизод ще се занимаем с платките. Предния изчислихме, че от тези три малки дървини, три малки машини, тук имаме малко желязо, нека да го изхвърлим това желязо. Ето така, добре. Имаме една, още две ни трябват. Мисля, че повече ще ни трябват от тези, къде бяха, ето тук. Ще ни трябва. Доволно количество ще ни трябва от тези. Как да го направим? Как да го направим? Ако... Ако вие произвеждате... Значи първо ни трябва от другите. Те хубаво ги имаме. Хубаво ги имаме тези, но ни трябва първо тези. Нека да направим две. Три ни трябват. Нали така? Ето три. Правим три. Те ще почнат да правят дървото. Къде сте? Ето ги. Ето ги. Тези хубави машинки. Нека да почнем да правим дървесина. Вие ще взимате ето тук, ще оставяте ето тук. Така. Стълбове да пуснем. Ето така. Да кажем, че ще идва дървото от тук и вие ще излизате от тук. Ето по този начин. Тук съответно ще сложим ето тези приятелчета. Айде! Ето така, 6 от тях и искам вие да правите тези дъщици хубави. Я да видим при вас. Добре, за половин секунда излиза толкова. Я да видим при теб как ще е положението. За една секунда излиза една. Идеално. Точно така сме го сметнали. Не, три ни трябват всъщност. Не 6. Три. И сега ни трябват 6 такива. Вие ще искате и съответно и медна тел. Айде. Ето така. След малко ще разположа другите 6, просто искам да видя тук как ще се получи. Нека да сложим ръчички ето тук. И да изкараме ръчички ето тук. Ток. Ток. Добре. Тук ще трябва да сложим една ръчичка, която ще пуска от едно съндъче, ще вади и ще слага. Как го направим? Ай, от тази страна ще го направим. Shift 3. Ще сложим всичкото дърво, което имаме тук. Ще сложим и лента. Ще взимат приятелчетата от тук. В един момент ще почнем производството на дърво. Въпросът е, че за последния няма да стига. Ще вземем това дърво и ще го разделим на две. Ето по този начин. За да стига за всички, всички ще правят ето тези приятелчета, които идват насам. Свършиха ми ленците.
Не може толкова бързо да ми свършат клиенти. А, аз ползвам много за други цели. Ето така. И искаме от някъде да идва и медната тел. Как да го направим с медната тел? Медната тел може да идва от тази страна. Я да видим само медната тел как е. 5 на всяка секунда излизат по 2. Добре, това ми харесва. Всъщност то не го направих. На всяка секунда излизат по 2. Тук на всяка секунда излизат по 4. И тук на всяка секунда излизат по 4. Значи нещо не съм го сметнал много правилно. Но не мисля, че е чак такъв проблем. Ето така. Вие ще слагате тука и ще взимате от тука. Нека да докараме и медната тел. Медната тел. Ето така. Съответно ми трябва и ти. Идвате насам. Носите мед и сега ръчички за вас. О, свършиха ми ръчичките. Много скоро ще почнем да произвеждаме ръчички. Може би сега. Ето така. И ще направим абсолютно същата комбинация. Обратно искам да взимате. Нещо не го изчислих правилно. Не го изчислих правилно. Така. Така и така. И изкарваме платки. Ти идваш тук нагоре. Добре. И не трябва да си тука. Ето така. И може би ще ги върнем обратно. Искам ли да ги върна от тук е въпроса. Ще ги препусна на тази лента. Това е сигурно. Но искам ли толкова близко да станат една до друга? Е въпроса. Медта е малко. При всички положения медта е малко. Ами се иска да пусна още такива машини. Ето тук. Но няма да има място. Не го направих много добре. Мисля. Не, няма да се получи по този начин, който си мисля. Не знам защо мета не стига. Колко мета трябва на тебе? 3. Охо. А ти колко вадиш? На всяка секунда 4. На тебе на всяка секунда ти трябва 3. Ето. Да. Тоест още една ни трябва. Още една такава машина мисля, че ще свърши чудесна работа. Ние ще сложим 2. Така. Ток. Имаме ток. И обратно трябва да сте обаче. Може би повече машини трябва тук.
Ето така. Или повече да ваят ли? Трябва да дойде от тази страна. Не! Това е интересно. Това е повече от интересно как да стане. Ето така ще стане. Ето по този начин ще стане. Идеално. Как хубаво пасва. Ето така. Добре. Имаме достатъчно. Нека да пуснем и тук подземка. Ето по този начин. Тук по същия начин ще пуснем. И ти, приятелю, ще дойдеш насам, за да почнеш един нов живот. С ето тези приятели. Shift 3. Нека да го отпуснем 300 бройки, да има. Така. Свършиха ми ръчичките. Ето така. Ето затова не трябваше да го пускам тук. А тук. За да може да има и тук. Така. Работите ли? Вече не трябва да има някакво прекъсване. Има прекъсване, което не е добре. И може ли да правим по-бързи ръчички? Добре, нещата се забързаха малко. Още една. Обратно е. Ето така. Как сме с тока? Всичко е супер. Всичко е супер. Може ли да правим нови бойлери, някакви нови неща? Не. Нека да направим още 14. 1, 2, 3, 4. Триятни 10. Нямаме желязо. Или беше желязото? Нека да вземем желязо доволно. Още една такава машина. Трябват ни... колко ръчички имаме такива? 10. Нека да направим още 4. 2, 3, 4. Трябва ни помпа. Една. И трябват ни тръби. Имаме ли производство на тръби? Не. Нека да... спретнем едно бързо производство на тръби. Не, не може да спретнем едно бързо производство на тръби. Ще направим 10 такива и 10 такива. И ще се захванем с добива на още ток, вода и така нататък. Въглища, да не забравяме въглищата. Как да ви направим? Имаме ли такава помпа? Не още. Не може да нямаме такава помпа. Не, още нямаме такава помпа. Правим тръбите и ето тук. Така, не, първо трябваше да сложим ръчичките. Тебете махаме за сега. Тебете махаме за сега. Искаме. Това нямахме ли вече такъв проблем? Искаме да сложим бойлерите.
искаме да сложим тръбите. Почти на място стига. Къде е хоризонталната тръба? Още не са се направили. Добре. Така. Трябват ми тези приятели. Искам да има едно между тях. Всъщност, аз мога да ги пусна от долната страна, където има ток вече. Така ми ще е по-удачният вариант. Ето така. Супер замърсяване ще заформим. Мисля, че е време да се погрижим за безопасността ни. Колко стени имаме? Тонове, добре. Нека да пуснем водата и ще се справим с този проблем после. Така. Така и така. Как и тока? Супер! 10 мегавата вече може да отпуснем. Не мисля, че ще има някакъв проблем. Може ли да направим няколко турета? Къде бяха? Зъбни колелца, желязо и мед. Патроните искат само желязо. Нека да направим зъбни колелца, желязо и мед. Тук как е положението? Не ми хареса толкова много. Супер празно е. Може ли да направим още няколко машини? 3 можем. Най-вероятно ще ни свърши стоманата. Не. Дървото ни свърши, което е странно. За още една машина се боря аз. Най-вероятно за платка и за това. Добре. За сега вие отивате тука. Тука. Добре. Така. Чуда се. Дали да ни ги обърна обратно? Всичките. Опа. Така. И ти тук. Добре. Не. Сега вече е добре. Искам да имаш тука и тука ток. Искаме. Не, ти ни трябваш. Ето така. Обаче искам ти да си обратно най-вероятно. Може ли влезеш ето тука и от тази страна да досаждаш? Ето по този начин. Добре. Нека да те свържим и тебе с тока по този начин. Значи това няма да ни трябва. Супер. Искам също така и така и така и така и така и така. Добре. Нещата са добре. Плътна линия. Точно каквото желаехме. Какво правихме? И тук свърши. Бързо свършват нещата. Много бързо. Нека да изпразним от себе си това, което имаме натрошено. Тук как е положението? Плътно 200. Добре. Няма проблеми. Нека да има. Нека да има. Имаме платките. Нека да направим ръчичките и да пуснем и зелената наука. Имаме нужда и от зелената наука. Как ще го направим обаче? Ръчички правим в ето тази. Я да видим. Нещо ми преседна на гърлото. Ще си пи на сокче.
изчезнало не е. Зъбните колелца са ни свършили. Как сме желязото? Добре. Платките са ни свършили. Добре, имаме доволно количество. Как беше сега зелената наука? 6 машини, значи още 4 машини ни трябват. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Така. Не знам какво се задавих нещо. Ти ще правиш зелена наука. Тръгваме по познатите стъпки вече. По познатите стъпки. Обаче при да правя зелената наука, аз искам да правя ръчички. Значи ще ми трябват още 2 машини. Я ти почни да правиш ръчички. Аз искам да видя ръчичките в какво отношение бяха. Да направим една проста математика. За 5 секунди изкарваш един инсъртър, т.е. за секунда изкарваш 2. За секунда изкарваш 2. Шест секунди. И на теб ти трябва един инсъртър. На всеки 6 секунди. А ти на секунда изкарваш 2. Тоест 2 такива ще захранят 6. Добре. Да кажем, че е така. Първо за тебе какво ти трябва? Така, така, така. Желязо, зъбни колелца и платка. Желязо, зъбни колелца и платка. Ще ми трябват още ръчички. Доволно. Ето така. Идва желязото с зъбните колелца, да речем, ще го смесим. Не, ще смесим зъбните колелца с платката и желязото ще дойде самосиндикално, ето тук. Нека да го направим желязото по този начин. Ето така. Зъбните колелца ще дойдат тук. И ти ще оставяш тук. Добре. Как да го направим? Ето така. И ето така. Ако тебе те премахнем и те издърпаме ето тук. Добре. Сега ще пуснем зелената наука. Спокойно. Спокойно. Така. Така. Ще стане малко мешавица. При всички положения ще стане малко мешавица. Ти ще дойдеш тук така. Аз не те искам тука. Вие ще останете. Ето по този начин. Ти, приятелю, са нямаме на идея как те пусна. Защо нямаме платки? Най-вероятно нямаме дърво. Нямаме дърво. Трябва да почнем производството на дърво. Чукането на кварц. Работата стана много по-сложна. За начало обаче ми трябва зелената технология. Така, ти идваш тук. Ето така. Ето така. И от коя страна искаме да дойде? От тази. Чува се дали да не пусна цялата тази история.
трябва лента, със сигурност трябва лента. Така, тук ще трябва да има разделител. Много сложно го направих. Знам. Тук те следващите ленти има да заобикалят, ще е много трудно обикалянето от тук. Така че нека да го направим малко по-елементарно. Така, ще го направим ето тук. Това нещо няма да ми помогне тук. Ей, че се забутах. Как се забутах? Ето тук ще го направим, значи. Ето така. И тук ще тръгне тази лента. Ето това имахме предвид. Трябваше ли да е толкова трудно? Добре. Пускаме тока. Имаме ръчичките. Искам обаче една да изкарва тука. Която ще мине така. Добре. Вие какво имате нужда? Имате нужда от транспортни ленти също така, които си нямам и на идея вече откъде да ги прекарам. А ти ли? Не! Абе, олигофрен! Пълен олигофрен! Добре. Да кажем, че така. Добре. Понякога, не знам, понякога се случват такива неща. Още веднъж, желязо и зъбни колелца. Ето го желязото, зъбните колелца, платки нямаме. За платките ще ни трябва доста дърво. Тук долу имаше една област, която исках да премахна от дървесния материал. Ето тук. Да, определено ще трябва да почнем да се занимаваме с производство на дърво. Кварца как се правиш? Искам да разбера. Мисля, че зелената наука ми трябва за него. Не съм много убеден. Не ти. Няма кварц. Ще трябва да разчукаме някои от другите руди. Но първо ни трябва зелената наука. Може би поне за начало ще трябва да променим ситуацията и те платки, които ги имаме, да ги пуснем за производство там. Пък другото не знам. Не знам как да го направя все още. Ето така, добре. Трябват ми зъбни колелца и тези приятели. Значи ще направим ето по този начин. Ето тук. Не би трябвало да имаме неща, които са преди складовете ни. Но да кажем, че складовете в момента са на края на линията ни. Няма проблеми.
Оп, рибките. Не ми се иска да презаписвам епизода. Съжалявам, много приятели. Случва се понякога да се включат рибките. Ти ще тръгнеш. Ето така. Насам. Ще тръгнеш така и насам. Тук ще имаме една линия. Тебе ще трябва да те махнем. Ето тук и тук да речем. Не сме сложили сателитната чиния. Нека да сложим сателитната чиния и да разглеждаме какво има нататък. Имаме нужда от това. Съответно ти ще минеш ето така. Ще дойдеш насам. Тук ще имаме още една такава история, нали? Ето така. Трябват ни още такива машини. Две. Така, ето тук. Еве. Чудесно. Трябват ни ръчички. Въпросът е, че няма да е точно така. И те ще трябва да са едно нагоре. Ето така. Ти, приятелю, ти ще взимаш от тука. Ще взимаш от тук. Не така. Така. И така. Добре. Що едва се движиш? А защото нямаме ток. Къде е тока? Нещо стана с тока. Нали направих ток? Нямаме въглища. Машините, които работят на въглищата, най-вероятно им е приключил материала. Вижте как тока умря. Бързо. Къде сте? Ето ги. Те какви са? Нека да направим 6 от тях. Трябва да почне да прави стомайни колелца, съответно трябва да почне да прави стомана. Нали така. Теб ще премахнем. Нещата ще бъдат променени тук. Я да видим как ще е най-добре. Така. Това ще трябва да ви премахна. Имам тонове въглища в себе си. Което най-вероятно не е добре. Добре, да кажем, че има малко въглища тук. Да. Ток. Така. Защо не тръгват въглищата? Нека да хвърлим колкото имаме въглища в себе си в пещите. Да тръгне тока.
Трябва ми ток да има. Ето ги машините, МК2. Супер. Работят на пълни обороти момчетата. Няма проблеми. Така, искаме платките. Зелената наука искаме. Айде, къде са въглищата? Защо не идват? Да не би да съм ги прекъснал някъде. А ето идват, просто е бавно. Защо не е компресирана линията? Това не ми харесва. Ето тук е хубаво още да е компресирана. Ето така. Ето така ми харесва. Ето така ми харесва. Електричеството поуправи ли се? Трябва да се поуправило вече. Не трябва да има светещи двигатели. Има още светещи двигатели. Но нещата ще се променят много бързо. Ето това имам предвид. И за нещастие трябва да пускам вече следващия двигател. Тока вече не ни достига. Искаше ми се да имаме алуминий за тази такова алуминий пък аз. Соларните панели. Кога минаха 30 минути? Ужас. Имаме малко дърво. Вече нямаме никакво. Имаме ток. Ето така. Вие произвеждате, вие оставяте, вие взимате. Така. Обратното и тука. Така. И оставяте обратно, ето от тази страна. Така. И от тази страна. Така. Добре, ей, трябваше да променя от себе в случай, че стават някакви недоразумения. Ти какво правиш? Ти изкарвай насам. Ти нямаш желязо, което е лошо. Нека да ти докараме желязото. Искам всички тези приятелчета да стигнат до тук. Ето така. Ти искам да стигнеш до тук и ти до тук. Добре, всичко е наред. Всичко е наред. Ще разделим желязото тука. И ще го докараме ето по този начин. Ще сложим един приятел ето така. И ти, приятелю, ще слагаш ето тук. Достатъчно ли ти? Не. Значи ще сложим ето тук. Айде! Ето така. Shift E. Ще взимаш от тук и ще слагаш тук. Безумно дълга ръчичка. Успява ли да захрани? Не. Хубаво е вие да сте двойни. Или поне сини. Трябва ми нов тулбел, коланче. Ето така. Добре, тук ще пуснем следващата линия, която ще ви носи. Какво беше? Забрах какво беше. О, няма стълбове. Искам да пусна и следващата наука. И тогава ще приключа епизода. Нека да направим малко стълбове. Ето така. И за вас, приятелчета, тука и тука. Тука и тука. Добре. Пътечки.
Няма никакво значение дали, дали ще влизат на едно. За тебе как не стигна ток? Две. Добре, ще сложим двойно. Вижте каква... Те ще дойдат стоманите стълбове. Те ще дойдат стоманите стълбове. И съм сигурен, че нещата ще са доста по-добре тогава. Ще пуснем от тук лента. Тъй като вече имаме... Вече имаме минаване. Къде те искаме тебе всъщност в интерес на истината? Всъщност защо направих така гадна грозна чупка? Ей, спрях тока. Не може ли така да минеш? Ето така. Къде ти е мястото? Ето от тука трябва да минеш. Така. Съответно още веднъж имам прехвърляне под земята тук, ето по този начин. И може би е по-добре ти да си ето тук. Ето така. Добре. Тръгвате вие. Окей. Сработиха, бе. Сработиха. И имаме зелена наука. Всичко е онлайн. Имаме зелена наука. Не знам защо направих така гъчканица. Не беше нужно. Оу, шет. Нямаш място тук. Тарам! Следващия епизод ще започнем да изучаваме неща, които ме вълнуват, свързани с зелената наука. Трябва да открием кварца. Трябва да открием кварца. Имаме ли такива машини, между другото, да видя? Нека направим една. Да видим какви неща може да ми даде. Да речем тебе. Не мисля, че има кварц. Бобмонио. Ето това мисля, че е кварц. Как се пише? Как се пише? Почваме с зелената наука. Нека да видим какво искаме. Искам първо по-гъвкави инсъртери. Това е сигурно. Искам много гъвкави инсъртери. Нека започнем с това. То ще стане бързичко. Още този епизод ще започнем с тази наука. Значи трябва да почнем да къртим бобмониум, за да получим кварц. В следващия епизод ще се занимаваме с бобмониума, кварца. Също така ме вълнува стъклото. Глас? Това ли? Не, не ме вълнува това. Може да правим силикон ор. Ето, по същия начин изглежда кварца. Като тази машина. Ето го показваше. Така, какво ни вълнува? Тук ще ни даде военна наука. Искам още по-гъвкави инсъртери. След това ще направим тези приятели.
за да може да почнем да изчистваме камъните, тъй като ще ни трябва доста камъни за тях, а те ще ни трябва тези неща, да запълним други неща. Но мисля, че следващия епизод ще започнем с стените. Така ще съберем дърво. Трябва ни ток за още неща. Мили приятели, нека в следващия епизод да решим какво ще правим и ще разберем как ще се случат нещата. Благодаря ви за гледането и до нови срещи!